Нали, ще се опитам да ви разкажа малко за Golang. Как аз съм го видял през очите на някакъв Java програмист, който доста години писах на Java. Само секунда. Може би тук трябва да ги кликам. Добре, какъв ми е опита? 7 години прекарах в една компания българска, OntoTex се казва, не знам дали сте я чували. Аз като отидох беше доста по-стартъп и след като си тръгнах беше по-small enterprise, бих казал. Там съм се занимавал 7 години само единствено с Java, малко с JavaScript и някакви скриптови езици в един момент, за да мога да се деплойва, нали, аз. Правехме една база в края, нали, преди да се тръгна. След това се преместих в Uber и там съм може би малко повече от 2 години и половина. Там предимно се пише на Golang и на Java, като на Python има доста неща, които са legacy. То не е точно legacy, ами просто ги махаме с цел перформанс и повече safety, за да може да скалира екип. Нали, ползваме JavaScript. Тук е с главна буква. ползваме JavaScript за Node.js и React. Сега, това, което ще се опитам в презентацията да ви кажа. Първо, знаете ли каква е разликата между инженер и девелопър? Или поне... Добре? Инженерът е отговорен за целия лайфсайкъл на софтуерния продукт, а девелопърът е само за разработката. Да. Като цяло, според мен, даже аз бих отишъл една стъпка по-надалеч. За мен инженера е някакъв човек, който решава проблем на бизнеса, като ползва софтуер. Нали, за софтуерен инженер говорим. Докато девелопъра е просто някакъв човек, дето седи и коди. Сега, инженера, от моя гледна точка, той може би ще реши някакъв проблем на бизнеса, без дори да напише един ред код. И това даже за него е много по-добре, нали? Защото той може да хване няколко части, просто да ги интегрира, нали, една с друга и просто да реши проблема на бизнеса. Нали, съответно, това е вързано с следващата точка. Езика като цяло трябва да го гледате просто единствено като някакъв тул. За мен не е хубаво да сте някакви евангелисти, нали, под някаква форма. Просто избирате това, което ви върши най-добра работа. Нали, съответно, за да може да го изберете, трябва да пробвате различни неща. И, нали, ще се опитам да ви кажа защо бихте предпочели Golang за някакви use case-и. Сега ще мина през по-голямата част от хубавите неща на езика, накрая ще ви кажа лошите и съответно някакви примери, където са ползвани по добър начин. Сега, според мен Java като цяло, от факта, че езика е доста стар, той е 16 години по-стар от Golang, това, което се получава е, че хората, които може да сте го чували това от някакви девелопъри, нали, на конференции. Даже аз съм го чувал на един ивент, на който ходихме за интервюта да правим, нали, на хора. То не беше точно така, ми се води, нали, че имахме будка. Съм чувал изказване от инженер, който казва: ми вие сега, като пренапишете нещата на Python и на Java, нали, тогава може да ме викнете се едно аз да дойда да пиша на Golang. Което за мен означава, че този човек, той просто писал е на Java, може би преди 10 години или преди 15 или 16 години. И, нали, съответно това води и до един false understanding, че хората все едно не разбират в момента как е направена екосистемата. Те си представят, преди 10 години са писали на Java на EJB-та, с много XML-и, с някакви enterprise неща, които се дигат супер бавно. И, нали, съответно има някакъв Enterprise Bolt, което не се очудвайте от това. Повечето хора, ако си говорите с тях, и предполагам, че всички от вас, в компанията със сигурност имате поне един проект, който като го отворите и просто ви се плаче, нали, как е с някаква legacy технология и не искате буквално да пишете. Та, хората гледат ето така на Java девелоперите, поне аз така си мисля. А от друга страна, младите програмисти искат да изглеждат ето така. Готиният хипстър, който е сега седнал, научил е новия език, ще ползва Ръст, ще ползва Golang или Elixir или нещо такова. И, нали, той с така с брадата, с такова. Виждали сте ги тези хора, нали?
те са си то... Винаги са смакбуци. Да. Така. И, нали, съответно, пак да напомня, за мен винаги трябва да гледате каква е стойността, която носите на бизнеса. И нищо повече, нали, ако си викнете, примерно, не знам дали сте имали така досег с счетоводител или някакъв такъв човек, изобщо не ви интересува този човек каква програма ползва отдолу. Стига той да ви подаде данъчната декларация накрая, ама изобщо не искате да се интересувате той как е направил сметката и защо. И, нали, за мен трябва по същия начин, нали, да го гледаме. Все едно, какъв е софтуера, който ви пауърва колата? Не ви интересува. Стига тази кола да се движи, нали, да е сейф. Или, например, на машината, която ви прави кафето, в нея има някакъв софтуер. Аз имам един такъв пример тук. Имах един часовник, Сунто, пак такъв беше фитнес часовника. И в един момент цъкнах някъде на About вътре по менютата и видях, че това нещо работеше на Node.js. Което за мен беше... Защо би сложил Node.js на някакъв часовник, нали? И той UI беше видимо лагав, нали, от това нещо. Демек, някой инженер е седнал и си е казал, това е най-яката идея. Аз са тук ще седна и ще го сложа на Node.js и ще кажа после, нали, на колегите ми от университета, ето аз, нали, ползвам Node.js като правя часовници. Друг такъв пример бих дал, примерно, нали, аз съм фен на Linux като цяло, обаче има един човек, който рантва всяка година, общо взето се събира и почва да говори как Linux не става за десктоп и защо. И той обяснява как на една конференция е чул някакви хора отзад, как си говорят, ето това вече е стабилно, обаче ние сега ще го направим по един друг начин, който ще е много як, нали, много сложен, и той казва след една година то става нестабилно. Дали това ще ти е саундкартата, или по едно време пускаха някакъв семантик сърч на десктопа, всякакви е такива щуроти. Така, пак, нали, според мен е важно да изберете това, което е suited for the job. Това може да означава, че имате експириенс в този език и искате да използвате него. Това няма нищо лошо в това. И моля ви се, не прете RDD. Някой знае ли какво е RDD? Добре. Значи имаше една лекция на Венкат преди около една-две седмици. RDD е Resume Driven Development, което ще рече, ползвайте всякаква технология, която си мислите, че ще ви свърши работа. И, нали, най-важното според мен е, ползвайте, пробвайте различни неща, но не ги ползвайте за големи проекти и бъдете критични към тях. Демек, вижте какво не работи, какво може би няма да работи, и винаги е окей да, нали, според мен, ако дойдете на някакво интервю в хубави компании, говоря, и ако кажете, ми аз ползвах тази legacy технология, ама тя според мен работеше много добре, никой няма да ви каже, бе, този човек няма експириенс, седи какво си, нали, и няма да го вземем заради това. Така, значи малко за езика, знаете ли кои са тия хора? При нас първия не знаех, че е един от създателите. Някой да може да каже, поне един от тях трябва да го знаете, особено третия. Някой е Кен Томпсън. Да. Третия е Кен Томпсън, втория е Роб Пайк. Роб Пайк е доста активен така в Golang комьюнитито. Първият човек е много интересно, че почти никой не го знае, включително и аз не го знаех. Той е създател на V8. Един от основните хора, които са бачкали по VA. Така че тия хора знаят какво правят, нали? Не са някакви такива хипстери, които са седнали и са казали, сега ще направим един много як език, нали, тук. Значи, Роб Пайк и Кен Томпсън, ако не знаете, те са... Кен Томпсън като цяло е един от хората, които са започнали Unix и C. Роб Пайк така е един от известните принципал инженери в Google. И тримата човека работят в Google, by the way. И по план 9 са бачкали заедно в една или друга форма. И UTF-а също е тяхно създание. В смисъл, те са го направили. Кен Томпсън, by the way, много прилича на Джеймс Гослинг. Да, на тая снимка има нещо, да. Сега, те как са създали езика, това е много интересна историята. В Google има така едни огромни репозиторите, ако не знаете, те са на монорепота.
И докато са чакали да им се компилира си плюс плюс кода вътре в монорепото, са казали, това не може така да продължава, нали? Трябва да направим нещо друго. И са започнали да итерират върху този Golang. Мисля, че даже от тия 20% от времето, които са петъците. И след това то се е получило нещо добро. Почнали са го да релизват и така, нали, ленгвиджа получава някакъв тракшън вътрешно и след това го изкарват навън. Какви са идеите на езика? Това, което те искат да постигнат, е първото Programming Productivity, да ви е бързо да компилирате, да имате тулове под ръка, нали, които да ви енейблват като инженери, да е multi-core by design и нетворкинга да е много силно заседнат. Значи, това са неща, които Google реално е имал като проблеми в 2007 година. Според мен в момента повечето хора имат същите проблеми. Демек езика си заслужава, нали, да се знае като... просто защото в момента голяма част от проблемите, които се решават, са дистрибутирани. Направен е за large code basis и съответно това, което са искали да запазят, демек те са погледнали Python и JavaScript, са казали, там много добре са направени readability-то и usability-то. Ние искаме да го вземем това нещо, обаче да вкараме static typing и efficiency, за да може, нали, static typing-ът, те казват, че е нещо, което е много важно за големи проекти, за да може да те предпазва. И, нали, да е high performance, networking и multiprocessing и multicore, така да може да експлоатира език. Езика е доста opinionated, това трябва да го знаете. Демек, като почнете да правите някакви неща, понякога ви иска да хванете и просто да хвърлите нещо, но след време човек разбира защо те форсира по този начин. Не е много приятен, може би, в началото. Ще ви покажа няколко примера, може би, към края. Нямам доста снипети, но, нали, според мен е по... Гледал съм презентацията да е по-скоро такава като идеология. Това е един quote от един Reddit post, който Ванката беше шернал преди някакво време с екипа. И, нали, какво гласи реално някакъв девелопър? Просто е седнал и е казал, значи аз, за да оцените JVM базираните езици и фреймворци, трябва да седнете да направите средно голям уеб проект на Go, за да видите какъв мазохизъм е в момента. Сега това е нормално, при положение, че езика е доста по-млад, според мен. Може би тези неща ще се попроменят. И те се променят в момента, но... Извинявай, че те прекъсвам. А ние в нашия екип какво правим? Един средно голям проект на Go, нали? Добре. Да, въпросът е, че според мен това първо, че ще се промени в един момент. А и другото е, че за мен езика в момента не е много подходящ за бизнес логика и ще ви покажа, нали, някакви примери с това. Примерно неща като примерно Kubernetes, нали? Те са писани на това не случайно. Това, което примерно LogShipper-а, който е LogStash, който беше на Java, той беше реално на JRuby, те го пренаписаха в един момент това, което е на машините се деплойва, агентите, нали? Да, инфраструктурни неща и според мен, може би не само, в смисъл, ако нещо ти е... Как да кажа, няма много да го променяш от страна на бизнес логика, ми ще направиш някаква платформена част. Според мен езика е много подходящ за такива неща. Нали, едното нещо, което е най-много засегнато, пак, нали, да кажа, симплиститето. Реално те това, което искат да направят, е колкото се може по-симпъл да е езика, даже не искат да вкарват някакви неща, като примерно дженерици не вкарват. Имаше още, примерно error handling е малко интересен. Но като цяло всичките нови неща, които се вкарват, което го има и в Java, според мен, до някъде, са доста консервативни за това, доста са open към комьюнитито, правят едни проползали и след това нещо се обсъжда и няма, нали, като това, което е в GSP-то, нали, в Java-та. GSP ли се казва? Това, което към... JSP. Което е комитета, нали, няма го това нещо, но реално по този начин горе-долу се случва, защото се отварят ни GitHub, пишута, има документи, хората коментират.
Също нещо, което много бързо ми направи впечатление, документацията им е адски добра. Хората в Google реално, те са истински инженери според мен, не сядат да напишат нещо просто, ами сядат и много добре го документират. Това ще ви покажа, нали, към края на презентацията. Реално официалната им документация е адски добра. Имат примерно страница, която се казва Effective Golang и вътре пише неща като в Effective Java. Какви са патърните, как да ги ползвате, защо така, нали, има доста препратки. Много, много има на високо ниво документацията. Според мен много мога да се научи от това как правят тази част. Така, друго нещо, което е много приятно, е, че out of the box, когато вземете SDK, получавате много неща на готово, които иначе в другите комюнитита се мисли за тях. Та може би сте чували, нали, примерно за GoFamata, което е форматъра. Има един единствен форматър, няма друг начин да си форматирате кода. Всички хора си го слагат на когато къмитват вътре в репозиторитата. И това е начинът, по който трябва да изглеждат, примерно, откъде да си сложите скобичките, равното, примерно, дали има отместване, няма ли. Да, всякакви такива неща са засегнати вътре, което за мен е много хубаво, защото ако отворите различни Java проекти, които са open source или вътре в компаниите, те изглеждат по много различен начин. Което има някакъв такъв бегич, нали, аз примерно в Ontotex също имаше случаи, в които отваряш различни файлове и те са написани по различен стил, нали, за лошо, нали, просто защото не е имало форматър вътре, който да се аплайва. Но хубавото е, че дори и да вземете някакъв код, нали, от публично пространство или от open source да гледате, винаги изглежда по един същи начин, което е много яко. Имате примерно Go Build, не ви трябва Maven, не ми трябва такива неща. Документацията, примерно тула е направена много, много професионално. Имате начин, примерно, да генерирате екзампали. Кажем, това в Ontotex, примерно, на мен много ми е липсвало, да можете да направите някакъв пример за проекта, който разработвате, като снипет, и този снипет да си гарантирате, че работи. Това беше, пише се някакви тестове, после в някакъв друг documentation tool импортваш само частта, която е make a sense, тя се размества, ако добавиш някакви импорти, беше някакъв пълен хел. Тук хората са го направили, реално екзампалите просто са като тестовете. Имате нещо, което завършва на екзампъл, тестовия сют, той става част от тестовия сют и съответно вътре документира пакета или съответно структа или функцията, която имате. Имате нещо, което ви резолва go-get dependency-тата. Go-vet, примерно, е static analyzer. Може да си го представите като find bugs или sonar, в зависимост какво ползвате. И нещо много интересно, добавих един tool преди около 4-5 години, мисля, че, който се казва GoFix, който е начин да си оправите кода, значи, какво се случва? Те вкараха breaking change и казаха, ние този breaking change, ако го вкараме, реално хората ще им е трудно да минат и затова ще направим един tool, който просто фиксва кода. Ама не го фиксва, нали, в 80% от случаите работи, в 27% и ходи там и си го оправи, нали, както примерно е за питона. За питона, ако сте ползвали от 2 към 3 има един тул, който транслира. То не работи. В смисъл ти го пускаш и след това ходиш и оправяш, нали, на ръка, което не работи. И те точно това е, нали, вкараха този тул и казват, ако вкараме breaking change, това ще го има. Няма, без него, ако даже не може да се направи тул, който да фиксне breaking change, няма да вкараме breaking change. Много, много мислят, нали, в тази посока. Те реално, това, което ми харесва е, че понеже Google е голяма компания, те не си позволяват някакви неща да вкарват в езика, без да знаят какво ще щупят, нали? Понеже техният codebase е огромен, те наистина го тейкват into account това. Нали? Java-та също го прави това доста добре според мен. Но да кажем, аз съм виждал проекти на 1.4, които минават на 1.5 и пак си беше пълен пейн. Нали? Там са се нумера. Не само е нумера. Дженериците, примерно да дженерифицираш, те след това в идетата го вкараха това, нали? Ама пак не е... Да, това не е breaking change. Нума си беше. То не е аби breaking change, ма реално ти е change, който ти трябва да минеш и да оправиш, нали?
ще имаш... Да. Па сега с 9 въобще... Твоя хора ще се останат на 8 до края на живота. Да. Да, друго. За тренгенистата, може би, тук не знам дали за това, за че има вреден фенес менеджер, а от тъм айн просто много, тук има едно от други, тук няма нещо като се стандартизация. Тук в момента има, прав си, че реално нямаше до преди една година. Тогава се ползваха външни тулове, те не работеха перфектно. Този работи добре и ще работи перфектно в един момент, когато всички минат на него, реално от външните външни библиотеки трябва да си енейблат по един начин, нали, там, за да влязат в новата рамка. Но това ще се случи и според мен те това го направиха много добре. Примерно, не знам колко от вас знаят, ама реално когато има един такъв проблем, примерно когато релизвате майорна версия на дадено нещо, дори в Java го има това, нали? Примерно ако сте виждали в Apache Lang, когато бяха там 2.4 и след това релизнаха тройката, те смениха името на пакета. Но това е една от малкото библиотеки, които аз съм го виждал да го правят. Демек, те казаха, това нещо, ако е, нали, релиз 3, ще бъде пекиджа горе в Java-та, ще бъде Lang 3. И по този начин те успяха да вкарат, да мога да вкараш и Lang 2.4 вътре в проекта и тройката. Те с модулите го решиха този проблем точно по същия начин. Демек, те казват, че като част от пакета ще имаш коя е майорната версия и нямаш право да чупиш между минорни версии. Което според мен беше много, много добре направено и помислено. Да, ще почнат в един момент, те започнаха вече, нали, да го форсират, хората отварят ищата, нали. Това според мен ще се получи, може би след около една-две години абсолютно всички ще минат на него и тогава, ще, нали, все едно новите девелопери няма да го усетят като някакъв пейн. Така, друго нещо, което на мен много ми направи добро впечатление е memory layout-а. Той сега езика е доста по-на ниско ниво от Java-та, но... Да кажем, в font-text го имахме този проблем в един момент в базата. Имате, представете си, там бяха едни 5 лонга и това представляваше един domain обект. Те му казваха statement, няма значение какво е, представете си, трябва да пазите 5 лонга. Сега тия 5 лонга обикновено се пазеха в едни масиви и съответно се итерираше по тях, за да се направи някаква бизнес логика. Нали, масивите бяха едни страници с едно на диска си, представете, обаче реално имате примерно 1000 елементови масиви, с които правите някаква бизнес логика. И това, което за съжаление в Java-та го няма, сега знам, че ще вкарат Project Valhalla, не знам дали изобщо е влязло в десятката. Да. Това, което се случва, е, че реално вие чейсвате едни поинтери, нали? Имате, първо имате по-голям футпринт, но да кажем, че паметта е чип, нали, няма проблем с нея. Но за да отидете примерно на третия елемент, вие трябва да отидете на някакво друго място в паметта и да я фечнете тая памет. Проблема е, че процесорите, които са модерните, те това, което правят, е, че представете си, имате процесора, имате паметта, имате една шина, нали, между двете, някаква писта. Тая писта, нали, тя примерно може да обработи... Тя това, което съпортва, е, да кажем, може да пуснете по нея примерно един кабайт, нали, може да се източи вътре към регистрите на процесора или към кеша на процесора по-скоро. На линии по 64 байта. Да, но са няколко. И реално това, което прави процесора, за да може да оптимизира, той когато се обърне към паметта на него, дали ще се обърне за един лонг или ще се обърне за 10, за него това е абсолютно еднакво бавно. И това, което правят повечето хардуер вендори, е правят един префечинг. Демек, те казват, а ти сега тук искаш те тази памет, ама е много вероятно да поискаш следващата, която е малко по-натам, нали, вътре в самите клетки.
Сега проблема с Java-та е, че това не ви върши работа, защото реално ви имате едни поинтери, които са надолу. Това, което ще стане с Valhalla-та е, че те ще се репрезентират в паметта линейно, последователно. В Golang това го има out of the box. За да можете да теквате advantage в него, нищо не трябва да правите, просто то си работи по този начин. Това, което трябва да правите в момента в Java-та и се прави в някакви проекти е, скривате факта, че имате масива зад някакъв обект, правите ги линейно и след това можете да поискате субкомпонентата. Демек, за да поискате, не работите вече с point обекти, ами работите с дай ми на петия point хикс координатата. Демек, скривате зад някакъв points object, скривате това, че той е линейно разположен, за да може, нали, префетчинга да се случва както трябва. Така. Нали, пак казах, че реално спида, с който се изпълнява кода, е доста по-добър. Това, което на мен ми прави хубаво впечатление, че доста по-бързо се екзекютва, нали, в началото, тъй като той е ahead of time, нали, самия език. Нали, нямате JIT компайлера и всякакви такива допълнителни неща, не дигате JVM-а, нали, той директно си линква самия runtime на самия Golang. Garbage collect-ите езика. Това, което, нали, е перформанс като обработване, според мен не е толкова важен, тъй като ако профайлнете програмата, реално вие може да я оптимизирате доста по-добре, нали, в Java говоря. Нали, това за мен не е голям win. Compilation time му е адски добър. Имаше една статия наскоро, един пич обясняваше как реално, за да си бутстрапнете компилатора на Golang, който е писан на Golang, и взимате си, нали, се едно Golang компайлера и след това, за да билднете Golang-а с библиотеките и линкъра, отнема 43 секунди. Което си представете, нали, примерно в Java света колко време отнема, или GCC, ако някой от вас е пробвал да бутстрапва, е пълна мъг. Нали, smaller memory footprint имат, като цяло, нали, той го видяхме и на оная диаграма. Те реално имат доста по-малко chasing of pointers. Нямате, нали, виртуалната машина. Сега тия неща обикновено ви трябват, ако примерно ползвате някакви Lambda architectures, да кажем, или пускате адски много контейнери, или примерно на голяма компания, както да кажем в Uber, там има доста инфраструктура и реално Win-а е, там си струва. Ако имате примерно по-малко от, не знам, стотина контейнера, може би не си струва да изобщо да го вземете това в предвид. Да, езика е доста млад. Още има един такъв период на, как да кажа, радост от това, че някакви неща се пишат по-леко. 16 години е по-млад от Java, както казах. 12 години. 95-та до 2007-та. 2012-та е излезъл. А, защото беше написал 2007-та? 2007-та почват да го дизайнват. Okay. Реално им отнема доста време, за да пуснат първа версия. Има... За мен това, което се случва в Java Community-то е, че някакви неща те могат да ги направят по-добре. Примерно в JVM, да кажем ламбдите. Могат да ги направят по по-добър начин. Въпросът е, че те ще щупят по този начин много код. И това, което се случва, е, че винаги някакъв език, ако стане малко по-стар, ти трябва да вземеш предвид дали ще направиш някакъв breaking change или няма да направиш такъв. И това се взима в предвид много силно, нали, специално за мен, примерно това, което направиха те с ламбдите и успяха да го полъфнат, е адски впечатляващо, нали, защото те буквално не щупиха нито един ред код и успяха да вкарат нещо в езика и то изглежда добре. В смисъл, не е. Нали, въпросът е, че примерно, ако погледнете, да кажем, на скала колекшените, които брейкват, те доста правят брейкинг ченджове, те изглеждат много по-добре. Нали, в смисъл, много повече оператори има, много повече неща са направени. То е защото просто те почнаха from scratch. Казаха, няма да има backwards compatibility между 2.8 и 2.9. Оправите се. Нали, чупят абито.
там Абито, нали, изцяло го, го, го помазаха. Някакви хора мрънкаха, но езика реално е по, по-изчистен в момента, отколкото, да кажем, на Java. А, нали, има missing libraries, това трябва да го вземем в предвид. Примерно ние в, в Uber не ползваме по никакъв начин Golang за data processing, голям data processing, дали ще е batch processing или някакъв тип стриминг, просто защото няма support, в смисъл няма библиотеки, няма фреймворци. Нали, в Java-та има адски много, тъпачи само сигурно има стотици фреймворци като Flink, като нали, Hadoop, прямо с, с разни MapReduce, Spark, си го има, нали, всичките тия неща, те просто си работят. А, да, другото нещо е, че ако имате някакъв проблем, е много по-малко вероятно да намерите нещо в Stack Overflow или в, в публичното пространство, който да ви го разреши. Просто защото 16 години са си 16 години. А, друго нещо, което съм забелязвал, нали, имахме опит с него, е почвате да ползвате някаква библиотека и тя спира да се съпортва. JavaScript. И в един момент опирате до факта, че даже сте сторвали някакви неща в базата, които вече не работят, нали, защото просто мейнтейнера, тая библиотека няма да я апдейтва и сте в едно много, много неприятно положение. Ние ползвахме един evaluator на expression и в един момент автора, преди точно ние почнахме да го ползваме и той може би половин година по-късно каза, а аз тук родиха ми се деца, примерно това на това и няма повече, нали, изобщо да се занимавам с това. Дава някакъв call for maintainers, никой не се обади. Това нещо вече около 2 години мисля, че не е изобщо апдейтвано. Не, не са. Да, това, което на мен ми прави хубаво впечатление, че библиотеките са направени доста професионално. Може би хората, които се занимават с Golang, имат... То не знам дали от това идва, че все едно са по-експириенст и искат да пробват нещо и съответно просто са го ползвали за този проект. Или факта, че в Java-та има толкова много хора, които пишат Java, че в един момент има и хора, които, да кажем, са просто леко некадърни, но те изкарват някакви библиотеки и тия библиотеки получават тракшън в един момент. Как това го има, примерно да кажем един пример. Наскоро имахме някакъв проблем, че ползваме HTTP клиента някъде и той дефолтно, нали, в джавашки проект, и той дефолтно не сетва UTF-8 на бодито, което, нали, сега 21 век сме, нали, трябва да има някакъв support за Unicode. Нали, по дефолт беше сетнат на 8859, примерно, или нещо такова, което не поддържа някакви... Локалето на операционната система. Не, не, даже не е това. Не беше това. Просто някъде беше забито. В смисъл това на джавашкия? Джавашкия HTTP, който в... Не, не в JDK-а. Този, който е на Apache HTTP клиент. Commons HTTP. Да. Да. Нещо, което те адвертайзват адски много, и според мен трябва да внимавате, сега ще ви покажа един пример. Те казват, конкурентността е solved problem от нас. Демек, ние пускаме Go рутини, има канали, много подобно е на това, което е в Erlang. Демек, имате някакви процесчета, си представете, нали? Те са като green thread-ове или fiber-и сега, които ще вкарват. И между тях имате message box-ове, които вие пускате един message, обратно ви се връща някакъв респонс, да кажем, по друг канал. Той, нали, съответно, може да четете или да пишете вътре в тия канали. Сега това, което те казвате, ние този проблем вече го решихме, нали? Много е лесно да се прави такъв код. Сега ще ви покажа няколко примера, за да видите, че това според мен не е така. Нали, аз примерно харесвам този модел, който е с async и await. Примерно в C-Sharp, сега ще вкара, мисля, че са го вкарали, да, той го има там от доста време. В JavaScript също го има в някакви от транспайлерите. Там според мен това изглежда много, много по-добре, отколкото тук. Да. Котлин не знаех, че го има. Да, и ето сега какъв е примера. Най-простото нещо. Имате, представете си, една функция, която се казва process. Някой писал ли е всъщност на Golang и дали разбирате снипета? Значи, какво...
просто една функция, тя приема string, връща error. Викаме друга функция, която просто пуска един search. Пускаме един search и този search в момента прави и просто слипва, нали? Чакай, чакай, какво е това? Вторите скоби е return резултат, като някакъв tuple ли? Да, това е все едно, да, да. Тоест или. Return резултата е string плюс error. Да. Или. Не. И е, реално си представете, на си, ако сте писали, в си се връщаха едни статуси. А тия статуси, те са казали, ние тук ще връщаме вече first value, нали, first value, там citizen. Ерорите ще са first citizen, нали. Да, first class citizen ще са. Демек, ерорите са value-та. Нали, тия value-та не са по-различни по никакъв начин от ето string, който връщате. Те това ви казват. А като върнеш ерор, той дълбая ли надолу към пукъл стека, за да стигне до някой, който да кетчва? Или това не, просто, това не, ти си го обработваш, ето тук. Демек, ти тук, това е велю просто. Нищо повече. Не е никакъв, няма трай кетчове, няма такива неща. А ексепшън има ли физика? Има паник, което е нещо подобно, но е доста по-страшно. Значи може да рекавървате от паниките, но те се... Чакай, имам въпрос тогава. Ако имаш call stack, една функция извиква втора функция, извиква трета функция. Така. Третата функция връща някакъв error message. Добре. Тоест обработка трябва да стане във втората функция, не в първата. Трябва да стане където прецениш, че трябва да стане. Ама тя ще продълбае ли до първата? Не. Значи ти, за да продълбае, трябва ето това да направиш. Представи си, че пишеш на си, бе. Да, точно така. Чакай. Ако искам втората функция да върне някаква по-бизнес грешка... Трябва да я рапнеш тази. Тоест, почвам да пиша едни error handling-и на всеки метод като диод. Точно така. Окей. Супер. Very good. Просто си експлицитен. Снимката с дядото, аз съм дядо. Пускате един search, това даже не, няма да е проблема, който ще решаваме тук. Пускате един search и този search в един момент казвате, аз ресивнах е тук, е тоя рекорд, ако няма ерор. Ако има ерор, искате да го пропагирате нагоре. Сега, това нещо искате да го направите асинхронно. И езика какво ви казва? Че можете да направите един канал, който си го представите като един mailbox. И след това може да кажете, че той е снипет е тук, искате да се изпълнява асинхронно, за да го направите това, просто трябва да кажете go. И след това, нали, в случая може да дадете някаква функция произволна. Демек, тук е направено анонимно, за да се събере на слайда. Но правите анонимна функция и казвате, пускам, нали, същото нещо както е, пускам search-а, но сега, понеже аз няма как да го върна, нали, от функцията, трябва да го вкарам в канала. И казвам, в channel-а ще вкарам резултата му. Ме казвам, тоя рекорд, който ми е върнат от сърча, и ерор. Нали така? Сега, съответно в главното изпълняващо нещо, трябва да кажете, че искате да изпрочетете от channel и вече го обработвате това нещо по същия начин. Демек, ако е ерор, връщате ерора нагоре, иначе принтирате. Някой нещо, да не му е ясно да кажете. Колко функция означава къде е изпълнението на анонимната функция? Анонимната функция си я представи, че отива в друг тред да се изпълнява. Ама къде казваш екзекют на тази функция? Не, тук и го казваш. А, окей. И кога казвам, че искам да блокирам, за да чакам нов резултат? Ето тук. Тоест тук искам следващия резултат да дойде. Тоест в тази функция мога да напича супер много реквести. Точно така, може да направиш цикъл, нали, отгоре. Демек имаш. Той примерът е по-прост, нали, но реално. Това трябва да е два метода. Едното пуска реквести от някакъв реквест, който е дошъл там от юзера. Точно така. И тук реално обработването на тази обработваща процес функцията реално почва там от девети ред. Нали? Да, точно така. Okay. Демек тук, ако има search търмове, които искаш да ги пуснеш, ти реално мога да пуснеш горутини. Те са доста чип, нали, те са си green тредове. И ти просто за всеки search term трябва да кажеш, искам да го пусна, нали, за search-а, той ще го изпълни конкурентно, нали, по възможност паралелно, ако CPU-то ти позволява. И след това ще го набие вътре в канала, нали,
тази главната функция просто чете от канала. Нали така? Канала е като някаква опашка. Да. Буквално мога да го гледате, че канала е като Ray Blocking Q. Нали? Нищо